Днес ще влезем в семейството на двама прекрасни млади хора, Веселина Стоянова и Димчо, чието бебе най-вероятно е закърмено с рап. Здравейте! Здравей, Веси! Тъй като твоята история, вашата история е много специфична с това, че ден след като те изписват от родилното с твоето бебче, влиза карантината, това е прословутия 13 март и от тук нататък историята вече е малко по-различна. Но много искам да те запозная с педиатъра в нашето студио, доктор Пламен Масларски. Много благодаря, че дойдохте. Благодаря, че така избрахте да бъдете с маска, защото защитавате мен и екипа. Вие сте все пак всеки ден в болница. Ще можете директно да си говорите и заедно с Веси. Но първо, Веси, към теб. Вие сте във Варна, нали така? Да. Каква е ситуацията във Варна и вие лично? Здрави ли сте? Как сте? Ние, за съжаление, миналия месец бяхме доста болни, но да се надяваме, че вече сме в пълни сили и няма да ни се случват подобни неща. Във Варна ситуацията аз не мога да дам много обективно мнение, защото ние спазваме препоръките, мерките и въобще всичко, което извинявайте, малко се разсейвам, защото малката е тук. Ама тя е много приятна част от нашата компания. Всъщност идеята на това предаване е да сте семейно заедно. Аз ти я взема при мен, просто изчаквам това да се случи след мъничко, защото взема ли я при мен, тя може би ще стане по-игрива и няма да издържи до края на предаването, затова изчаквам малко по-към средата, може би ще се случи това. Но аз много чакам нейната поява, тя ще бъде звездна. Как се казва тя? Изабел. Изабел, прекрасно име. И не става на 9 месеца точно. Да ви е честито! 9 месеца, това е изключителен... То не е рожден ден, то е месечен юбилей. Кръгла месечина се казва. Защото за годишнина не може да се каже. Добре, Веси, нека да се върнем към така старта на твоето майчинство, вече заедно с Изабел вкъщи и с Димчо, разбира се. Какво се случи след като влязоха мерките? Тогава локдаунът беше така доста сериозен и трябваше да преживееш своето майчинство от първите му дни буквално с по-различни условия. Да не ги наричаме трудности, те са предизвикателства. Да, беше предизвикателство. Тя заради това нещо, нали, не беше излизала повече от месец на външна среда, дори на терасата. Нали. То има такива етапи, в които трябва да започна да я извеждам навън за някакви минутки, дори на терасата. Но аз, тъй като живеем на първи етаж, е толкова строго спазвах всякакви изолации, че дори просто буквално не сме си подавали носа навън, защото не исках да има някакъв контакт, който после не знам как би се отразил. Всички тези неща, които трябваше да направиш, редовните консултации, меренето на бебето, аз изпомням това колко е порасло, колко е надало и всичките тези отивания всъщност за детска консултация... Беше блокирано всичко. Беше блокирано, каза доктор Масларски. Това да, притесняваше ли те? За съжаление ги пропуснах. Не знам колко правилно беше, но мен единствено тогава ме спаси това, че във Фейсбук, може би той е известен на всяка една майка, в месеца, в който родиш, има съответна такава група от майки, която ражда в същия месец. Нали? Термина на останалите майки е в този месец и прави такива групи във Фейсбук. И те, между другото, членуваха вътре през... смисъл, момичетата бяха... Да, членове на групата през цялата си бременност. И аз влязах в малко вече по-късен етап, когато бях родила, но това наистина до известна степен ми помогна, защото знаех, че каквото се случва с Изабел, не е нещо, което е извън рамките на нормалното. И останалите майки също споделяха подобни неща. Та това наистина ми беше така доста полезно за мен. Естествено се уповавах и на книги, всичко това, което съм чела. Допитвах се до моята майка, тя все пак е педагог. И така. Но всичко се случваше от разстояние и през интернет. Доктор Масларски, заменили са ви вас, педиатрите. Да. Имаше ли начин, по някакъв начин, пък вие да помагате онлайн също? Имаше да, ли такива практики? Имаше такива практики. Тъй като ново заболяване,
целия свят, виждате, не само в България, всички бяха под стрес. И общо взето единственият опит, който беше в света, това беше китайски опит. Те демонстрираха успеха чрез пълното драстично затваряне, липса на контакти, хората не излизаха, носеха храна по домовете и демонстрираха успехи с това поведение. И беше ясно, че страните, тъй като се касае за ново заболяване, непознато като развитие, като лечение, като осложнение, трябваше да приемат някакъв опит и това беше единствения. И затова беше направено това пълно затваряне. Ние педиатрите се постарахме, поне аз съм сигурен, че повечето от нас, да осигурим някаква връзка с нашите пациенти, макар че, честно казано, нищо не може да замени пълноценното общуване лекар-пациент, но все пак правехме всичко възможно да не оставаме децата безпомощни, родителите най-вече безпомощни в невидение. Така че много наблегнахме на тези онлайн връзки, онлайн консултации и мисля, че се справихме, виждаме и госпожата, че се умяла да се справи. За щастие след това се отвориха така наречените зелени коридори, така че и в момента се провежда пълноценен имунизационен календар, се провежда в България. Детските консултации не са затворени. Презумпцията е, че малките деца боледуват по-рядко и по-леко, но те са потенциални носители. Така че дори да посещават здравни заведения, изискваме родителите да спазват дистанция и да спазват всички мерки заедно с децата, така че връщайки се вкъщи да не заразят своите родители. Веси, случва ли ти се вече да посетите заедно с Изабел детска консултация? Влизате ли в имунизационния календар? Абсолютно. Когато тя навърши 2 месеца, вече мерките позволяваха да... Точно, детските консултации бяха възобновени и при първа такава възможност ние посетихме нашия педиатър, бяха и поставени ваксините, дори тя напълно навакса всичко, което е пропуснала и мога да кажа, че сме в крак с имунизационния календар. Поздравявам ви! С кърменето какъв беше твой избор? Това е един от основните и важни избори, които прави всяка една майка. Рядко поставя въпроса дали да кърми, но той все пак е в правата на майката. Какъв е твоя избор? Дали, колко, как? Никога не съм си поставяла този въпрос дали. За мен това е напълно естествен процес, който просто така трябва да се случи. Или ако естествено няма някакви странични проблеми у майката или у детето. Изабел е изключително кърмено бебе. Тя ако можеше да говори, сигурно щеше да се похвали, защото наистина до 6-7 месец тя беше изцяло на кърма и надаваше доста добре. Получиха ни се нещата. Аз я родих естествено. Може би това до някъде спомогна, защото от първите минутки на бял свят тя вече се случеше в гърдите ми. Така че... Избора да родиш естествено. Беше ли обсъден предварително с твоя мъж, с Димчо? И беше ли въпрос на убеждение? Защото напоследък не е тайна, че масовото раждане е с секцио. Ами, да, моите убеждения бяха, моята мечта, която слава Богу се сбъдна, беше аз да родя по естествен начин. През тези 9 месеца, честно казано, бях в търсене на лекар, който да следи бременността ми и да е за естественото раждане и аз да бъда спокойна, че при този човек нещата ще се случат така както трябва. Смисъл няма да бъда дори да бъде на ход естествено раждане и да тръгнат контракции, лекарът няма ще ме изчака, ще направи всичко възможно нещата да се случат по естествен път.
и бях в търсене на такъв лекар, затова може би смених трима акушер-гинеколози по време на моята бременност и накрая, точно седмица-две преди термин, намерих моя лекар, доктор Цонев, на който съм изключително благодарна. Изключително благодарна и просто аз и Изабел дължим живота си на този човек. Той направи всичко възможно, аз да родя по естествен начин и благодарение на него успях. Поздравявам те лично не само за избора, а заради така устойчивото търсене на точния лекар, който да ви изчака, защото това е голямата вселенска работа на майката и бебето. Това е един избор, който заслужава уважение, който е направила така, Веселина. Да, вашия коментар като лекар е, защо тя се е наложила буквално да смени трима акушер-гинеколози, за да стигне до такъв, който да й повярва и да я подкрепи в решението. И това е най-святото решение на майка. Това не мога да коментирам, тъй като има две позиции. Изключително тежка е работата на акушер-гинеколозите. Просто не си даваме сметка. Ние обикновено го свързваме с най-приятната част. Нали? Подава се детето на родителите честито, всички са благодарни, но има едно голямо но. Тяхната работа не подлежи на отлагане. Раждането е процес, както е естествен, така може да бъде крайно рисков на моменти, така че винаги гледат основна цел на акушер-гинеколозите и на акушерките, на целия екип, да има минимални щети, детето да се роди здраво, без осложнения, същото да бъде и при майката. Аз предполагам, че виждам, че госпожата е със стройна фигура и предполагам някой път колегите, когато има диспропорция между плода и родовите пътища, с цел да ограничат до минимум риска, се предпочита да се по оперативен път да бъде родоразрешаването. Но браво, чест прави на цялото семейство и на лекаря, че е поел това предизвикателство и нещата явно е човек, който наистина разбира от това, което прави. Нека да продължим и темата за кърменето. Ако имаш нещо да добавиш, Веси, извинявай, но... Не би го нарекла предизвикателство, защото аз може да имам много тънка талия, но имам доста широк ханш, така че нямаше някакви предпоставки спрямо фигурата ми конкретно. По-скоро имаха съмнение, че бебчето е маничко. Вие сега ще я видите след малко, че изобщо не е малка, нито се роди толкова малка, колкото смятаха, че ще бъде. И може би различните лекари имаха дадени съмнения, но не са те не бяха свързани с моята фигура. Също исках да допълня, че наистина беше семейен процес, защото и бащата на Изабел, Димчо, той също присъства. И може би това също оказа огромно влияние, защото аз бях доста по-спокойна, ако трябваше да се справя с този немалък и нелесен процес в раждането сама. Не знам дали ще да има толкова успешна развръзка, но и аз и Изабел успяхме, защото тя също участваше доста активно. В смисъл, участието на бебето в раждането също не е за подценяване. И дори имахме един такъв малко по-критичен момент, в който нейните тонове спаднаха и не знам сега, това малко странно може да прозвучи, но така аз започнах тогава да я говоря, да я милвам и сякаш нещата се възобновиха, смисъл тези тоновите се нормализираха и много бързо успяхме да стигнем до момента за вече естественото раждане. Благодаря ти за този разказ и за това споделяне. И знаеш ли, понеже аз съм раждала два пъти по естествен начин и при мен първия път се загубиха тоновете при първата ми дъщеря, не дойдох до този етап, може би не ми беше казан, не знам, но това преживяване съвместното ни при нас беше почти едно денонощие с Ида. Няма да го забравя никога, защото то беше наистина борба на две. На две момичета, едното по-голямо, другото още бебе. Но действително е невероятно преживяване и старт в живота. Доктор Масларски, чувала съм наистина от
педиатри, но въпросът ми към вас е, когато едно дете е естествено родено, то действително извървява пътя си. То прави своите съзнателни усилия. Отварят се дробовете, функционират всички системи. Вярно ли, че това се отразява след това и на поведението в живота? Че това са по-самостоятелни деца, по-активни деца? Чувала съм го като мнение и то точно от акушер. Не мога да отговоря на този въпрос, но чисто биологично и физиологично, наистина това е механизмът, тъй като по-лесно се освобождават дробовете. Когато детето особено е с естествено тотилно предлежание, при преминаването и оказването пресата на родовите пътища върху гръдния кош, по-добре се изхвърля съдържимото, течното съдържимо от бронхите, по-лесно се отваря белия дроб. В същото време детето се контаминира кожа, очи, уста, храносмилателна система с флората, която е на майката. Говорим, когато майката е здрава и флората е така наречената добра резидентна флора и се създава много рано така наречения микробион. Това са добрите микроби, които са в дихателната система, очите, храносмилателната система, кожата. Дори някои страни обръщат голямо внимание на този микробион. Има една такава тенденция в някои северни европейски държави. След раждането детето е един месец да не се къпе, така че кожата да си изработи този микробен баланс и тази флора действа като имуностимулатор, предпазва развитието на болестотворни микроби. При нас нашите неонатолози наистина имат това нещо в предвид и след раждането обикновено не къпят веднага детето, а го попиват с топли кърпи, така че микробите, които са попаднали върху кожата, да започват да се развиват и да създават пречка за развитието на други болестотворни, да пазят терен с други думи и да не дават възможност болестотворните да се развиват. От тази гледна точка, да, за самостоятелност не мога да ви отговоря на този въпрос, тъй като Цезаровото сечение бележи своите успехи едва след развитието на така наречената антисептика от доктор Земелвайс, виенския лекар, който до тогава не се е спазвала хигиената при операциите. И доктор Земелвайс е бил австрийски акушер-гинеколог, който е започнал да дезинфектира първоначално с хлор на вар и е правил забележка на професорите да си мият ръцете, тъй като те са правили аутопсии и след това са отивали да родоразрешават. И усещате какъв е бил проблема. Да, особено се получавали много инфекции. Особено в контекста на съвременните времена, мисля, че... Да, и след откритието на антибиотиците, вече родоразрешението по оперативен път крие много малки рискове за родилката, но става въпрос, че наистина е несъизмерно. Винаги е по-добре естественото раждане. Благодаря ви, че го казвате. Аз също смятам, че трябва да се говори в медиите за естественото раждане. Най-малкото, защото природата го измислила не случайно така. Да. А това, което сподели Веси за това, че е говорила Незабел, за това, че вече съобщували, че това е път за двама човека, беше наистина прекрасно. По повод кърменето искам само още един акцент да върнем. Тъй като вече много пъти стана ясно, че майките, които преболедуват COVID докато са бременни, не го предават на децата си, обикновено. Така ли е? И добре ли е след това те да кърмят, защото вече в тях има антитела, които пък могат да, така защитят като ваксина бебчо? Да. Считаше се, че майката не може да предаде вируса, след като е болна трансплацентарно през плацентата. И едното от становищата беше, че не се заразява плода, а се заразява новороденото по време на раждането. Тъй като по време на раждането майката диша отчестено, нали, плачат, говорят жените и знаете, при интензивното дишане
се отделя по-голямо количество вируси и съответно плода не може да се роди с маска, бебето с маска, и то може да ги погълне. И се считаше, че бебетата, новородените се заразяват по време около и непосредствено след родоразрешаването. Последните проучвания са, че 4% от майките, които са болни от коронавирус, доказано болни, могат да, в 4% може да се роди заразен плод. Вече в България има такива случаи. И за щастие, новородените деца, поне моята информация, че много добре се справят в тази ситуация. В началото наистина жените изживяваха голям шок, тъй като всичко се изграждаше в движение. COVID отделение, къде ще раждат тези жени, как ще бъдат изолирани децата. Вече с това, че има много такива случаи, има вече в страната много добра организация. Бебетата са добре обгрижени, колегите знаят как да се справят, как да процедират, изградени са такива ограничени части от родилните отделения, така че да няма риск за другите деца, и мисля, че нещата са под контрол. Веси, сега към Димчо като баща, но преди да стигнем до този момент, разкажи ми от кога се познавате с него, колко време сте заедно? Ами, девета година сме заедно. Браво! Да. Ние бяхме дълго време гаджета, после бяхме сгодени, след това се вмъжихме, оженихме и година след това точно се появи и нашето бебче. Всъщност, ви имате един много хубав момент общ на сцена. Когато ти си водещ на една церемония, той става рапър на 2017 година. Спомняш ли си го? Да. С какво вълнение? Ами, само хубави спомени имам. Като цяло последните години преди да родя и съответно сега вече живота ми на 360 обърнат. И особено спрямо тази ситуация, която за всички ни е много нова и така се адаптираме към случващото се все още. Дори чисто психически. А за мен е още с една идея малко по-трудно, защото аз трябва да се адаптирам с живота си като майка и същевременно и с това, с страничните външни условия. И малко така психически ми беше по-сложно, но мисля, че вече съм по-спокойна спрямо ситуацията и се адаптирам. Мисля, че няма кой знае какъв избор, освен да се адаптираме. Как се справя Димчо като баща? Кои са основните неща, които прави той с Изабела? Ами, ние както в съвместния ни живот и преди да се появи тя, така и в момента нямаме някакво разпределение на задачите. Сега, примерно, ти ще сменяш пелени, аз ще я къпя или обратното. Абсолютно всичко правим заедно и по-отделно. Общо взето, който в момента е наблизо, той реагира. Нали? Няма сега, ако тя има нужда да и се сменят пелени, той няма да дойде да ме извика или съответно аз него. Спрямо нуждите на детето реагираме на момента и така. Къде се разхождате? Нямаме разпределение на задачи. Моля? Къде се разхождате? Излизате ли навън? Разхождаме се във Варна, в морската градина. Последните седмици е доста студено, а и мерките бяха по-затегнати, затова избягваме такива разходки, защото все пак сме стриктни спрямо това, което се случва и винаги гледаме да сме изпълнителни. Да, в морската градина на чист въздух. Така, или в кръгчето от ляво надясно, от дясно наляво. Това е другия вариант. Имате ли вече първа дума? Може би вече да видим Изабела, защото говорим много за нея, а я чуваме изключително симпатично. Имаме някои майки вярват, че това е съзнателно, но аз знам, че това е несъзнателно, но първите срички като баба, мама, тата и да, не са на лице. Въпросът е, че са още несъзнателни. Надявам се скоро вече да чуем мамо съзнателно, но
Добре, давам я ние да покажа. Хайде да влезе в кадър звездата. Само се подготвяме за този момент. Да си каже тя какво може да бъде. Струваше си. Струваше си. Прекрасна си. Здравей, Изабел. Мисля, че ни хареса. Здрасти. Това е доктор Масларски. Здравей. Аз съм Ива, а ти си прекрасна. Да. На кого прилича повече? Можеш ли да кажеш? Имате ли семейен консенсус? На баща си има наистина силно изразени негови черти, но ако примерно някой види моя бебешка снимка, ще открие също огромна прилика. Като цяло обичаме да казва, че прилича на себе си, защото да. Си е индивидуална и отделна личност. Много е щастлива и скуклива, както виждам. Да. С каква музика я отглеждате? Аз в началото така реших да не рискувам много, като кажа, че това е хип-хоп и рап. А каква е истината? Разкошна си! Много си готина. Разбира се, че с песни, които са подходящи за нейната възраст, детски песнички. А като аз напоследък открих своя талант да импровизирам с уникални на момента песни, които дори остават така запомнени. Тя си ги научава и си ги знае. Но ние пускаме рап музика, ако това е въпрос на не. И между другото, Димчо, още преди да стане баща, никога не е бил щастлив, когато му покажат, примерно, някое много малко детенце, бебе, което да слуша музика, дали ще е негова песен или подобна на, примерно, рап песен, или дори може и на английски, дали да не и на български, която не е подходяща за децата, защото те не разбират, не говоря за песни, в които има нецензурни думи, просто песни, които с текст, който малките деца не са способни да асимилират и заобщо да осъзнаят. И така че смятам, че те си имат своите песнички, които трябва да слушат и заобщо има си момент, в който ще достигнат до там, да, когато могат да разбират това. Все едно да им даваме някакви книги, които не са детски и да очакваме да ги разберат. Аз не знам, доктор Масларски, какво мислите, но мисля, че Веси е супер мъдра и смела майка. Да. Веси, имаш ли нещо, което да попиташ ти, доктор Масларски? Ето, педиатър в студиото, нещо от нещата, които те вълнуват по отношение на Изабел? Да, искам да попитам най-голямата загадка, която е за мен. Преди малко стана даже дума за това, че по принцип, примерно, майката боледува от, да речем, COVID. И до тук изследванията, нали, сочат, че браво, мамо, че кърмейки бебето си, тя предава антитела. Майката, щом е способна да предаде антитела чрез кърмата си, тогава защо, когато майката, примерно, е вакцинирана и има всякакви нали, ваксини от нужните ваксини, когато майката е вакцинирана, съответно в нейния организъм би следвало да има антитела. Тя предава ли ги чрез кърмата на бебчето? Точно така. Значи, антителата биват основно два типа. Имуноглобулин G и имуноглобулин M. Сега повечето хора станаха вирусолози и епидемиолози при изследването дали са карали коронавирус. Правят тази проба и непрекъснато може да се срещнете такива дебати. През плацентата минават само имуноглобулин G. Това са антителата, които са на имунната памет. Или майката предава по време на бременността антитела за всички заболявания, които е боледувала или за които е вакцинирана. Природата много мъдро го е създала, така че 5-6 месеца след началото на живота на детето, то е защитено. Така че децата много малко боледуват и много по-рядко боледуват първите 4-5 месеца до 6-я месец, тъй като те са защитени от майката. Всичко, от което е боледувала майката, има имунитет и от което е имунизирана, се предава чрез плацентата и децата имат
един вид щит за този период. Затова повечето ваксини за най-важните заболявания и за които е възможно, се правят до 6-я месец. Логиката е, че за този месец децата са защитени и имат така наречения естествен пасивен имунитет. И целта е да предизвикат изкуствен активен имунитет чрез ваксините, така че плавно да се прилее единия имунен отговор. То е един и същ имунния отговор, но едната функция с другата и детето след 6-я месец да бъде защитено. Антителата са белтъчни молекули, които не са толкова устойчиви и когато организма не ги произвежда, само са получени, черния дроб постепенно ги разгражда и организма става по-уязвим. Затова се правят ваксините до 6-я месец. За кармата. Кармата има уникален състав, така например до 5-я ден е така наречената коластра. Коластрата е с много по-ниско енергийно съдържание. Тя има 55 килокалории на 100 мл. Но е много богата на антитела, на неспецифични фактори на имунитета, като комплемент, лизозим и така нататък, телимфоцити, така че нейната цел е да защити детето непосредствено след раждането от заболявания. Това е исторически развит процес. Някога не е имало такива неонатологии и се е разчитал на естествената реакция. Десетия ден се появява така наречената преходна карма, която е с малко по-високо енергийно съдържание. Има малко повече въглехидрати, но все пак има достатъчно количество секреторен имуноглобулин. Това са антитела неспецифични, които непрекъснат нещо като гранична полиция, които циркулират и не дават възможност попаднал микроорганизъм да развие заболяване, да предизвика заболяване. И вече след 11-12 ден тръгва постоянната карма, където антителата пак са на лице, но намаляват сравнение с коластрата. Счита се, че вече детския организъм се е подготвил да приема предизвикателствата. И един вид кърменето заедно с всичко останало е един основен фактор за поддържане нормалния имунен статус при децата. Тоест това, което е направила Веси с дългото кърмене на звездата Изабела, между другото тя е любимка на камерата. Да, камерата е обича. Да, камерата е обича, да. Съвсем определено. Да завършим, как да завършим този разговор, красавици изключителни? Какво си мечтаеш, какво си пожелаваш най-много за тази красота, Изабела? Ами, за Изабел си пожелавам, то е ясно, че да е здрава и да има всичко, което тя мечтае и иска. Пожелавам си никога да не стига до там, че да знае за това положение, което е в момента. Може би да е чувала бегло за него, но всичко да е забравено и да е останало в миналото. Да може да приключи възможно най-скоро. И всичко останало, което желая, наистина да е много здрава и ние с баща и ще направим всичко възможно да я осигурим останалото. Много ви благодаря за очарователното, благодаря. Красиво, смело, звездно присъствие. Поздрави на Димчо от нас, разбира се, той присъстваше в нашия разговор. Със сигурност ще я повторим. Доктор Масларски, много благодаря за експертното ви мнение и за така добронамереността към това, което правите и мъдростта ви. Healthy Family приключва. Бъдете здрави. Дано наистина децата родени днес да нямат спомен от това време, но кой знае, понякога това време носи своите уроци. Но обичта, подкрепата, мъдрите решения, любовта, целувките, едни блеснали детски очи винаги правят живота смислен и по-хубав. Да сте заедно, да бъдете здрави и разбира се, гледайте единствената българска здравна телевизия Code Health.